Много трудно покрива, много се дърца. Много им се плати. Давай да видим дедо какво правим. Така, какво правим? Бабцата. Кой се дава? Добре, ти снимаш през това време. Ама аз ще снимам. Добре. Аз съм го натиснал. Само го да сме вътре. Сега. Може само за секунда? Моли, извинявай. Извинявай много. Как го правим? Аз предлагам. Двамата водиш. Си говорят. Там. Ние снимаме тук, снимаме и ни канат на гости. И ние отиваме по тях. Днес ние подаваме на тази, Именно една от тях бил магнетизма. А днес ние подаваме на това сложество, силата да привлича към себе. Супер, че човек е дискон, но примерно някой да бъде може да поддържа. А по някакво да разбира. Ама те да са там и да се спокоят. Като махнеш по спорта, когато събира тук в Росен, ето и имам писал час. Здравейте, ние сме... Я, почваме с теха, лата толкова хубаво ни беше. Ти си запомни ползва, защото те е хубаво.